7 неща, които тялото ти прави, за които не се знае, че са за защитна реакция. Не знам какво става с Пепо, но тази седмица е качил 2 клипа. Вау, това е много странно. Да не е хванал някаква болест? Здравей, Пепо. Искаш ли да играем някоя игра? Да. Чакай малко, кой е писал този сценарий? Добре, както виждаш, мечето ти е вързано. И за да го спасиш, трябва да направиш 100 клипа този месец. Еми добре, но и аз те предизвикам на нещо. Аре да ме ядеш. Номер 7. Хълцане. Хълцането е вдъхновяващ звук, който се получава от дразненето в диафрагмата. Може да се причини от много бързо ядене, злоупотреба с алкохол, промени в стомаха и така нататък. Досадният и неконтролируем шум, който произвеждате, е начинът, по който тялото ви казва: яш по-бавно, а брат, е кат някакво прасе си, ама моде. Номер 6. Прозяването. Последните проучвания показват, че когато сте изморени от много работа и стреса от ежедневието, нормалната реакция на тялото е да се прозява. Това помага да се охлади мозъкът и да се продължават ежедневните задачи. Номер 5. Кихане. Обикновено кихаме, когато в носа ни попадат твърде много алергени, микроби, прах или други дразнители. Кихането е начин да се отървем от този буклук. Номер 4. Набръчкване на кожата. Бръчките, които се появяват върху кожата на ръцете ви, играят важна роля. Това явление се дължи на факта, че когато тялото се сблъсква с повишено количество на влага, го разбира. Така кожата на ръцете ви веднага започва да се променя по начин, кой ще направи по-лесно за вас да усетите гладни повърхности. Номер 3. Сълзи. Сълзите ни предпазват от чужди предмети, влизащи в контакт с очите. Те служат също като инструмент на емоционална защита. Учените смятат, че в стресови ситуации тялото създава нов мощен източник на раздразнение с цел да отвлече вниманието от болката. Това са само някои от причините, поради които ние всички трябва да бъдем много благодарни на нашите органи, които ни предпазват всеки един ден. Номер 2. Чувството, че падаш като спиш. Това е странно чувство. Когато току-що си заспал и получиш спазен на мускулите, толкова силно сякаш падаш от леглото и се събуждаш веднага. Това явление е резултат от факта, че когато започнете да заспивате, честотата на дишането бързо пада, докато на пулса се забавя много леко и мускулите са отпуснати. Удивително, вашият мозък интерпретира тези събития като предвестник за смърт. Той се опитва да ви спаси. Номер 1. Настръхване. Основната функция на настръхването е да се намали количеството на топлината, която се губи през порите на кожата ни. След това е по-лесно да се затопли в негостоприемните климатични условия. Ми това беше клипа, хора. Надявам се клипа да ви харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре. Също така, може да се абонирате за този канал. Искам да ви кажа, безплатно е. Натиснете този червен бутон. И така, никога... Ама никога няма да пропускате мой клип. В смисъл, също така трябва да активирате камбанката, защото ако не активирате, наистина тогава може да пропуснете някой клип, защото YouTube има някой път проблеми и не спраща известие, това че активирай камбанката, ако не искаш да пропускаш мой клип. Също така, знам, че тази седмица имаше 2 клипа и този клип ще е много по-кратък от миналия, но просто гледам да катвам 2 клипа на седмица и да ви кажа, изключително много време ми отнема да взема информация, да го обработа и така нататък, затова че съжалявам много, но този клип със сигурност е много по-кратък от миналия и сигурно е най-краткият от топ редиси, със сигурност, защото гледам в сценария, който винаги се пиша, че всеки топ едно е така, е толкова тънко. Има някои, които е малко по-дълго, ама по принцип са много тънки, за това, че съжалявам много, но това е. Това е положението, в смисъл няма да е много дълъг този клип. Сигурно ще е, най-много 5 минути, 6 минути най-много, съжалявам много. Просто имах намислено да кача друг топ. В смисъл, този топ го направих, сигурно сценария го направих за 1 час, а аз си правих сценарий за друг клип, но видях, че не ми стига времето. И реших, че ще го видите следващата седмица. Започна да правя сценария, но просто, както казах, нямаше време. В смисъл, викам се,
Да, за какво да го правя, смисъл нямам време, пък и трябва да го обработя и така нататък. Виждам, че е много дълъг, затова че другата седмица, четвъртък или неделя, ще видите този клип, който подготвям. Това, че не забравяйте да споделите този клип с ваши приятели, така ми помагате изключително много за развитието на канала. Почти 35 000 абонати сме, хора, мисля, че в момента сега сме 32 000 абонати. И не, 32 и 800, ако не се бъркам, в смисъл горе-долу вече стигаме до 35 000 абонати. Така че много съм благодарен, хора. И това е. Надявам се клипа да е харесал и ще се видим в следващия клип. Бай!